Сред основните трудности в ежедневната работа на лекарите са взаимоотношенията с недобронамерени пациенти или техни близки. Проблеми възникват заради това, че някои от тях се самоопределят като най-спешни случаи, което обаче не кореспондира с моментната ситуация, коментира изпълнителният директор на университетската болница в Стара Загора, професор доктор Йовчо Йовчев. Но ако се научим да бъдем малко по-търпеливи и да анализираме ситуации, към момента на идването на всеки пациент в спешно приемно отделение, на което и да е лечебно заведение, мисля, че нещата ще добият по-нормален вид. Не е нормално, нали, катастрофа докарана с няколко ремобила, а, на фона на тази ситуация да има пациенти, които имат изискването веднага да бъдат обслужени. Често в спешните приемни отделения попадат пациенти след употреба на алкохол и наркотици което ги прави агресивни. Това са свръх експресирани пациенти под влияние на съответните химични съединения, но достатъчно опити и, и рутина имат натрупани специалисти в спешно приемно отделение, така че успяват да удиференцират този тип контингент и при необходимост да се потърси подкрепата на органите на реда. Не са изолирани случаите на вечно недоволни пациенти от медицинските грижи, които получават. За съжаление, достатъчно зле се отразява на микроклимата и на работата на медицинските специалисти и на лекарите, които преглеждат този тип пациенти. Но хубавото е, че те са много малък процент спрямо търсещите здравна услуга. Заради свободно достъпната здравна информация в интернет, голяма част от пациентите са добре информирани за своята диагноза и задават на лекарите логични въпроси. Въпреки това има и такива с неоснователни претенции. Има хора, които искат схвръх диагностика. Ако могат да минат през всички видови изследвания и апарати, това в тяхния начин на мислене е най-точната диагноза. Но най-точната диагноза може да бъде поставена само с базата на един елементарен преглед. Другото е уточняващи изследвания, които потвърждават диагнозата. Директорът на болницата вече е имал няколко предложения за работа в чужбина, но заради убедителните си мотиви е предпочел да остане в България. Самата ми нагласа като специалист в съответната област е била да помагам на, на близки и на познати, които имат нужда от мен. Не съм търсил формата и начина за реализация навънка по проста причина, че към момента, когато изучавах медицина и след и когато специализирах съответници хирурги и медицинска онкология, тогава нещата имаха друго измерение като условие и като начин на, на обучение. Вярно, много неща се промениха от тогава до сега, но това, което в момента съществува като правна норма или като наредби за специализация в медицината, ми дава основание да заявя, че в университетска болница работят 75 специализанта и ние нямаме недостиг на лекарски кадри, нямаме недостиг на специализанти. Според професор Йовчев, една от предпоставките млади лекари да напускат България е, че държавата ни е една от малкото, която инвестира в тяхното обучение. Но няма изискване след като завършат да останат и да работят тук.